презаредим. Корема ни пристъгва, трябва да се нахраним. Ръцете съм си измил и отдавна са чисти. Хладилника е празен, има само листи. Отварям хладилника и динята я няма. Стигам багажника и динята я няма. Изкърса я по масата и динята я няма. Ей, ще стоиме гладни известно време. Светам нивката и динята я няма. Слизам мазето и динята я няма. Сажем зелен чуковия, динята я няма. Ей, ще стоиме гладни известно време. Джин, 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 динята я няма. Джин, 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 тая няма. Джин, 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 динята я няма. Динята я няма, кажете къде е. Динята я няма. Глад! Има нужда диети да разнообразим. Тиган горещ трябва да го опозотворим. Свободни сме да бъдем и анорексици, а не просто гладни чревоугодници. И дебелите ядат, спагети се въртят, палачинки се пекат, но и тирата е на път. Чукам си яйцата и включвам миксера. Искам поне една филика препечена. Отварям хладилника и динята я няма. Стигам багажника и динята я няма. Изкърса я по масата и динята я няма. Ей, ще стоиме гладни известно време. Светам нивката и динята я няма. Слизам мазето и динята я няма. Сажем зелен чуковия, динята я няма. Ей, ще стоиме гладни известно време. Джин, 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 динята я няма. Джин, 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 тая няма. Джин, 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 джин,